Посетете специализираната изложба Цвет на есен и служители от България, Италия и Гърция. Предлагаме новости за професионалисти и любители на градинарството. Безплатни съвети за отглеждане на цветя. Посадъчен материал, семена, луковици, почви, торове и субстрати. Идеи за оригинални декорации от цветя в къщи и в офиса. Цвет на есен от 28 октомври до 1 ноември в Международен панаир Пловдив.